И така, нека да си опитаме да намерим отговор на един въпрос, който засяга много от нас. Българи в България, в Англия и по света. Колко всъщност са българите в Великобритания? Би ми се искало да знам отговора и да ви кажа, българите са толкова, но такава цифра, такава стойност не е никак лесно да се намери, да се обобщи и да се каже, защото никой няма такава статистика. Затова ако напишем колко са българите в Англия по този въпрос, ще се отворят много страници. Уикипедия, всеки знае, онлайн Уикипедия, българите в Англия, Уелс, според нея са 45 000 човека, в Лондон 27 000, 3-4 000, общо взето това е от не знам колко години, но студенти са 6 000. Колко са българите в чужбина, напиши в друг сайт. На друг сайт, днес БГ-то, ноември казва, че 120 000 българи работят на острова. Рекордим брой българи в Англия след Брекзита, пък пишат. Въпрос е, гледате много българи в чужбина, примерно MoneyBG в сайта, колко са българи в чужбина и къде са те. Ще ми е интересно да видим какво ще напишат за Англия. Смисъл, дали има нещо, значи в Великобритания 48 000, едни статистики 60, 70, 80, дори 80 000 имаше една статистика, която чухме веднъж от Home Office, когато беха на срещата в посолството, имаше много страници, просто имаме 1 милион и 200 000 резултата за българите в Англия. Тоест, нямаме точен отговор. Затова моята цел сега ще бъде да се опитам да открия колко са точно тези българи всъщност. Какво можем да направим? Мислих как да разберем колко българи са точно в Великобритания. Проблема е, че имаше периоди, в които Великобритания изискваше визи и тогава реално погледнато можеше да се разбере колко човека са получили визи, но Великобритания няма изходящ граничен контрол. Тоест, когато напускате Великобритания за разлика от България, никой не ви проверява документите, да ви сложи печат или въобще да ви отчете, че вие сте напуснали държавата. Дори да са знаели някога колко човека са дошли, било с виза, било с самолети, с корабите, не винаги пак и с автобусите, пак ги отчитат колко човека влизат, но дори да са знаели колко са влезли някога, те не ги отчитат колко са излезли. Тоест няма как държавата да знае номера на хората, които са влезли. Най-разумният начин да се разбере колко българи евентуално има в Обединеното кралство е да се извади статистика колко българи са получили National Insurance номер. Тази статистика се пази и затова сега отваряме тази страница да видим статистика. Това, което можем да направим е да разберем колко българи са се регистрирали за национален осигурителен номер. National Insurance номер в Великобритания. Статистиките, които има на този сайт, които идват от government-а, са за период. За всички години ще изберем сега. И когато изберем всички години и България, излиза, че имаме 276 970 българи, които между април 2002 година и март 2018 са изкарали National Insurance номер. Това са българи, които са дошли в този период и са си изкарали National Insurance номер. Отново, цифрата е 276 970, направо 277 000 са изкарали National Insurance номер. Това е цифрата от 2002. Българи, имигранти в Великобритания има доста преди 2002. Времената на студентските бригади беха 99-8-2000 година. Това е период, в който доста сънародници, десетки хиляди дойдоха. Аз съм един от тях и мен ме няма в тази статистика. Няма я и моята съпруга. В тази статистика не влиза никоя от моите две деца, които също са българи. Т.е.
4 човека веднага тук липсват от тази цифра. Отделно това е между март 2018 и 2002. Сега сме март 2019. Ако направим една аритметика, излиза, че в периода от 2002 до 2019 сега някъде 280-290 хиляди дори човека са изкарали National Insurance номер. Има българи, които нямат иншуранс номер и живеят в Великобритания. Това са възрастни родители, това са деца под 16 години. Просто както и да го смятаме, едно 300 хиляди, 300 и няколко хиляди българи в този период, който имаме 290 хиляди човека влязли и изкарали иншуранс номер между, между 2002 и март 2019, то излиза, че имаме и още доста, които не. Приблизително, да предположим, цифрата е 300 хиляди сънародници, са били тук, изкарали National Insurance и покрай тях са имали деца и друго. Минимум 300 хиляди. Значи цифрата, която излиза, едно 300 хиляди човека се въртят влизане с National Insurance, около National Insurance за този период. Имаме период и преди това, имаме период и на хора, които въобще не са си изкарали, казахме. Тоест, ако сметнем, 300-350 хиляди даже реално погледнато сънародници са влизали в този период, но някои са си ходили, махали се. Значи от тези, които са изкарали от 2002, голяма част са се прибрали в родината, други са идвали. И ако решим да махнем някаква бройка, да сме сигурни едно 50 хиляди да махнем, 70 хиляди, то излиза някаква сума около 230 хиляди човека, може би. Излиза, че са тук между 200 и 250 хиляди човека. Според мен, по тази статистика можем да докажем, че имаме 200-250 хиляди човека. Отново да си върнем от 2002 до март 2018 имаме 277 хиляди. Ако сложим март 2019, още 13 хиляди минимум също са изкарали National Insurance, то излиза 290 000 човека са изкарали National Insurance между 2002 и 2019 година. Имаме десетки хиляди българи, които живеят на острова, които са изкарали този иншуранс преди този период. Това съм аз, съпругата ми, имам доста приятели и познати преди този период. Десетки хиляди са оттам също стоят в Великобритания. Имаме много деца, които също не се смятат. Имаме наши роднини, които също нямат иншуранс. Всичко, като го направим една сметка, излиза едно 230-250 хиляди, според мен, една цифра на сънародници, които живеят на острова. Тоест, имаме ориентировъчно цифра, която е съвсем различна от 120 хиляди, съвсем различна от 50 хиляди, която пише в Wikipedia или каквото и да е. Тоест, българите сме около четвърт милион, според статистиката на National Insurance. Една цифра, която до сега не съм чул да се твърди, никъде не се пише, но вече един вид официално може да се говори за нея. Това е първият начин, по който се опитвам да разбера колко са сънародниците в Великобритания. И сега другият начин да разберем колко сънародници има в Великобритания е да използваме социалната мрежа Facebook. Както знаем, клюкарникът знае всичко. Начинът ориентировочно да разбереш колко човека, може би живеят, колко българи живеят в Великобритания, е да се опиташ да пуснеш една реклама във Facebook. Facebook за пари и реклами са готови на всичко. И сега аз имам моя страница, която е Health.bg, решавам да пусна реклама, която да я насоча към група, която е българи в Великобритания. Тази група съм я създал аз, но не видим какво има в тази група. В тази група се включват хора от 18 до 65 години, нека да го пуснем дори на 14 години, 65+. Това е най-голямата възраст. Тези хора живеят в Великобритания и тези хора трябва да имат интереси. Това, което ги интересува, са България и български език. Тоест, събирам тези хора и тези хора заедно в тази група и се показва, че потенциално бихме стигнали до 570 хиляди човека.
Това са хора, които се интересуват от български език и България. Ако махнем български език, е 490 000 човека. Ако сложим отново Bulgarian language е 570 000. Ако да... Нека да работим на принципа на половина. Да приемем, че от тези, които имат интерес към България, половината ни са българи. Нека да приемем, че половината от тези хора, които са 570 000, половината се интересуват от български език, но не са българи. Говорим за една сума, за една 285 хиляди човека ни показва Фейсбука. Значи потенциалните клиентели на една такава реклама, което са хора в Великобритания, които се интересуват от България и от български език, е 570 хиляди човека. Но ние приемаме половината, това е 285 хиляди човека. И така, доста сметки, доста цифри. Какво разбрахме до момента? 290 хиляди човека са изкарали National Insurance номер от 2002 до 2019 година. И имаме предвид, че доста хора има и преди 2002, но може би 20-30 хиляди човека са изкарали. Тях няма ги в статистиката. Има и доста хора, които живеят, наши родители нямат National Insurance деца. Но да предположим, че половината от сумата ще вземем, че са хора реално. 145 хиляди човека са тука. Фейсбук, учитайки хора, интереси. Половината да предположим 270 хиляди да е. Да съберем 270 хиляди примерно с 145 прави едно 415 хиляди. На половина да го сложим. Пак да закръглим. Едно излиза 200 хиляди човека минимум са българите в Великобритания. Това според мен е най-реалната цифра, може и 250 хиляди да сме даже. Казах, доста деца не са отчетени, моите деца, аз не съм отчетен в някои от статистиките. Едно, 200-250 хиляди, това за мен лично е реалната цифра на сънародниците в Великобритания. Всеки един от нас може да прецени сам доколко да приеме тази цифра или не, но това е моето виждане.